Глена Кудева ни е на гости, лидер на България на гражданите. Бързо и предварително я предупредих, блиц интервю, бързи въпроси, бързи отговори, защото искам да направя една разходка по почти всички обещания. Добре. 31. Но преди това, защо, очудващо или не, България на гражданите губи рейтинг по време и след протестите? Топи се рейтинга ви. Гражданите не ви припознаха. Предполагах, че ще ми зададете този въпрос. Много трудно се мери температура в най-бурното време. Социологията има, разбира се, своето място, особено когато можеш да различаваш манипулации от социология. Ние имаме една голяма задача пред себе си, като общество, и това е да няма никъде калинки. Да е ясно кой какво прави, с какъв опит влиза. Защо го казвате сега? Сега ще ви обясня. Оспорвате тези резултати? Не, защото трябва, не най-малко, това са резултати, под които стоят вероятно имена, не мога да видя от тук. Последните за това тях но, казваме. Поначало мисля, че всички социолози, които са коректни, които искат да излизат с тежест на своите изследвания, трябва в техен интерес, в интерес на всички ни, да се знае кой стои зад всяка социология агенция. Така както искаме да знаем кой стои зад медиите. Но това е, разбира се, един разговор за усъвършенстване на обществото, на който ние настояваме и ще продължаваме да настояваме. Яни Янев, онзи ден директно даже, бих искала да ви кажа за... кой поръчва изследванията, конкретно видимо раздразнен от тези, защото те му дават много нисък процент. Вижте, това мога да ви кажа за себе си, мога да ви кажа за България на гражданите. Ние никога не сме поръчвали изследване. Вероятно, трябва да го направим, но ето, до сега не сме имали такава възможност. Че двете изследвания, обикновено, независимо едно от друго, сочат, че... Аз се опитвам да бъда кратка и да отговоря на въпросите ви. Аз разбрах вашия въпрос. Дали приемаме тези изследвания? Аз не споря с тях, първо. Второ, казах ви, че правим добра разлика между социология и манипулация. Трето, казах ви, че България на гражданите не е поръчвала изследвания. Четвърто, казах ви, че партиите поръчват изследвания за себе си. Обикновено те са леко оцветени. И освен това ви казвам, че благодарение на тези изследвания е ясно, че нито господин Борисов ще бъде премиер, нито господин Станишев, който се отказа и каза, че трябва да се създаде такова правителство, което да не е свързано с неговото лидерство. Това са изводите от социологическите проучвания. А ние иначе като политици не можем да се правим на социолози. Ние трябва да отидем на място, да видим какво казват хората и това всъщност да е нашия принос към нормален живот, към честен избор. Пак ще задам въпроса. При условие, че приемате тези резултати, включително правите и анализи, няма да е този премиер заради процентите, другия се отказал, приемате ли резултата от 3% само за един месец, близо 2%? Какво означава аз да ги приемам, Ани? Аз не съм им качествен контрол на социолозите. Аз мога да ви кажа какво съм направила. Питайте. Това ли е резултата, според вас? Как могат? Нали, току-що ви отговорих, че няма как да отговоря вместо социолозите. Моето занятие е друго. Моята професия е друга. Аз съм юрист и съм политик. Давайте, значи, това, което аз мога да ви кажа, е, че за последните дни ние имаме много нови членове. Мисля, че пак трябва да го подчертая и да благодаря на хората, които точно в този момент взимат една по-радикална политическа позиция. Така както я взеха по време на президентските избори. По време на президентските избори се казваше как ще спечели кандидата на едната партия, как ще спечели кандидата на другата партия, как няма никакъв шанс кандидат, който тогава се яви без партия. И аз обясних защо. Защото ние трябва да използваме такава възможност за директен разговор с хората. И аз го направих. И въпреки това хората гласуваха поне 15% в подкрепа на тези идеи. Пак да попитам същото, ама с други думи. Защо гражданите, които очевидно усетиха липсата от директен разговор, улица, партии, управляващи, не припознаха България на гражданите по време на тези протести? Може би защото една от големите задачи, които хората изкрещяха на улицата, ние вече я бяхме казали. Може би за това, защото хора, които са членове на България на гражданите, все едно са сред протестиращите, без да искат разрешение от нас и без това да бъде по някакъв начин съгласувано. Имаше млади членове, ние имаме много така силно зелено крило в партията, т.е. хора, които мислят така, и те бяха на Орлов мост. На мен не ми е необходимо те да ме разпознават, защото аз работя с тях. По време на, пак ще се върна към президентската кампания, аз имах няколко теми. Политическия картел, то е факт. Монополите в икономиката, то е факт. Необходимостта директно да се явиш и да се явиш на мажоритарен
избор, без да имаш за посредник партия. И това го направих. Не на коалициите, защото тогава можех да призова в едната или в другата посока, да, или господин Плевнелиев, или господин Калфин, нашите симпатизанти. Не го направих. Тоест, всички тези четири неща, аз продължавам да стоя зад тях. Политикът не се люшка, Ани. Той има една цел и тази цел е да говори с хората. Да, веднъж ще убеди повече, веднъж ще убеди по-малко, но най-важното е да бъде последователен и да говори истината. Гледам, в това аз не съм се променила. Гледам, че сте донесли 31 то обещание. Надявах се, обещание ли да ги наричаме? Това се нарича 31 неща, които ще променят нашия живот. Веднага ви подозряха луксозна хартия, сложиха като потърка във вестника. Ето е луксозната хартия, тя е с моя подпис. Луксозната хартия е А4. Всички знаем колко може да струва един лист хартия, на който е напечатано с два цвята, на който са напечатани нашите, да, може да се каже, обещания. Това струва по-малко от една стотинка. Но, ето виждате, ако някой реши, че това е луксозна хартия, как после да го убедиш? В детайли, като се готвих за разговора, тези 31 обещания. Тогава... И съм си записала въпроси допълнително срещу всяко едно от тях и срещу половината от тях, откъде пари съм си написала. Искате ли по някои от тези, които изглеждат прекрасни и красиви, но някакси не е ясно как ще стане? Сани, първо да ви кажа, че нашата програма ще бъде, цялостната програма ще бъде представена на 28-ми. Но ние искаме хората, всеки, който ни гледа днес, всеки, който ще отвори страницата ни граждани.бг, всеки, който днес ще отиде на нашата пресконференция с Найден Зеленогорски за местното съуправление, всеки да може, без да прочете 100 страници програма, да каже, това е много малък екстракт. Да, тук е по-кратко. Няма начин да се влезне в дълбочина, но въпросът как е много важен. През цялото време говорим за това как. Когато във вашето студио преди време аз казах, вижте, няма приходи в бюджета. Когато Людмила Елкова, която е заместник-председател на партията, каза, че приходите са в пъти по-малки за месец февруари и за месец януари, отколкото предходната година дори. Когато ние говорихме, че не се знае къде са отишли парите, няма обяснение защо се стопи по този начин резерва. Когато ние казахме, че правителството не води всъщност добра политика, защото ако задушиш бизнеса, както той е задушен в момента, няма откъде да получиш приходи. Когато има толкова висока контрабанда, нека да го подчертая директно, България има много тежка контрабанда. И тя се увеличава. Имаме скок на акциза на цигарите, което би означавало да има повече пари през акциза. Оказва се, че точно акциза, събирането на акциза е намаляло. Как става това? Тъй, че една голяма част от отговора на тези въпроси, а ние политически... Току-що го дадохте. Обаче аз искам може пак още. Конкретика. Да, може конкретика. Още, да. Спирам се на седма точка. Ще стартираме 4-годишна програма, при изпълнение на която във всяко българско училище ще има спортна зала или физкултурен салон. Да. Откъде пари? Ама кратко, моля ви. Защото да, кажете колко струва зала да Армеец. Разходим. Добре, няма да казваме. Зала Армеец? Зала Армеец струва толкова, че нашите експерти изчислиха. Аз тук трябва много силно да благодаря на експертния си екип, че биха стигнали тези пари за зала Армеец да се направят физкултурни салони в 300 училища. Тоест, не на големи зали, малки вижте, спортни зали. Въпросът е училищни. Въпросът е какво избираш. Аз не казвам, че зала Армеец е била непременно грешка. Просто ГЕРБ, правителството на ГЕРБ избра зала Армеец. Ние казваме, че нашия приоритет ще бъде... Тук коалиция беше проектирана и... Ама чакайте сега, дайте да се разберем. Нали до сега че... беше голямо достижение на ГЕРБ? Борисов. Да, еми, значи, хубаво. Това, което аз искам да кажа, е, че ние избираме образованието, училището, децата. И за това, защото сме го направили така, за това казваме, че ще има не големите зали, а ще има... Това е нашия приоритет. Откъде значи, пари? Всичко е много... Първият отговор, който дадох. Няма да се правят големи проекти. Ние избираме тези проекти, които ще дадат разлика в едно малко населено място от живота преди и сега. Които ще направят децата да се чувстват по-добре от училище и няма как да се мине, разбира се, без... Само спомен, че да е предвидено да се строи друга такава голяма зала, за да може вие от нея да вземете пари за малките, за училищата и за когато малки имаш приоритет, зали. Когато имаш приоритет, ти знаеш как да го следваш. Ако имаш 10 неща, които искаш да направиш, трябва да кажеш кое от тях ти е приоритет. А за останалото, когато можеш. Да, така. Спортните зали са приоритет в училищата, защото българските деца, ако погледнете здравните изследвания в
цяла Европа, българските деца страдат от най-много заболявания. Това е така. Ще реформираме спешната помощ. Към 18 скачам тук заради времето, прескочих някой. Ще реформираме спешната помощ така, че линейката да идва за не повече от 30 минути във всяка точка на страната. Пак питам, откъде пари? Имате ли представа колко се увеличи бюджета в здравната система? ГЕРБ са абсолютно прави, когато казаха господин Борисов, че той е увеличил в пъти парите за здравеопазване. В пъти не, но ги увеличи. Само, че ги увеличи с 5 министри. Никой от които не знаеше точно какво прави. Значи, нашия приоритет е, от това, което четете, е спешната помощ. Защото 16 души загинаха в Девин. Ние не можем да си затворим очите и да кажем, нашето това не ни интересува. Ние ще имаме Ние знаем колко е зле спешната помощ. Няма лекари, никой не желая за жив. Значи от здравната помощ, от многото неща, които трябва да се направят за здравната помощ, ние казваме, че трябва... Тук не е записано високи заплати, не знам дали забелязвате. Привличане на качествен персонал и на лекари означава и високи заплати, и добри условия на труд. Заплатите са такива, каквито може да си разреши бюджета, защото да, това са бюджетни. Ние имаме няколко програми, които могат да отидат европейски, които могат да отидат и за болници, и за нови. Впрочем, няма, почти няма купен, аз поне не знам нито за един, няма купен нито един нов голям медицински уред от типа на най-модерните, който да не е с европейски средства. Добре, европейски средства за спешна помощ, но откъде пари за заплати, реновиране? Аз ви казах сега за една част от произхода на парите. Искам да ви кажа, освен това, че 30% единствено от 13 милиарда и половина, които договори екипа за 2007-2013, моя екип, ако разрешите, 30% от тях само са използвани. Останалите просто потънаха. Нататък. Ако ние го направим както трябва, защо 30 минути? Защото това е животоспасяваща... Няма, госпожа Конова, да влизаме в детайлите на давайте. Тази много сериозна тема. Сега друга тема, актуална и покрай Кипър последните дни. Ще отменим данъка върху ликвите и ще върнем събрания данък на всички, чието депозити са не по-големи от 5000 лева. Да, защо връщане? Това означава, че ако евентуално решите да намалите данъците, аз мога да си поискам всичко, което ми е надзето през годините от други управляващи. Защо смятате, че ще не слагайте, не разсейвайте публиката? Ние не сме казали, че ще намаляваме данъците. Точно за този, който бихме да искали да върнем, сме го казали. Логиката си за връщане на данък. Защото той беше абсолютно несправедлив. За връщане защото... пари от взет вече върху да, от него. Когато средства. Има една несправедливост, тя трябва да се поправи. Това е нещо като право на отговор, само че в политически смисъл. Не беше първо това натовари изключително и направи сътресение в системата. Второ, самите вложители бяха абсолютно шокирани изведнъж да им се. И това са малки вложения. Цялото връщане на данъка няма да отнеме повече от 5-6 милиона. Проверили сме. Тоест, ще се възстанови справедливостта и ще се каже така повече не може. Тоест, държавата ще върне тези 5-6 милиона. Ами те са отишли в бюджета. Да. Нали? Нататък, за други бюджетни средства много важни. Освен това и за банките не беше никак добре. За други бюджетни средства. Ще направим безплатни 100% от лекарствата за всички деца до 7 години. Колко струва това на бюджета, например, за месец или за година? Изчислили ли сте и панадол на детето ли ще плаща държавата? И много важно уточнение. Ако аз се разболея и реша с детската рецепта да отида да си купа лекарствата... Задаваха ни този въпрос, при това с далеч по-груба алюзия от вашата, с хора, които наистина искат да злоупотребяват. Тези неща вървят заедно с един много стриктен контрол върху това как се изписват лекарства и срещу какви болести. Тоест, ето тук, ако видите, 17-та точка, ще спрем източването на парите от здравните вноски, като забраним те да се използват за друго, ще въведем електронен здравен паспорт. Тоест, ако тези неща не вървят в добра координация... Ясно, че те са заедно и взаимно свързани. Но изчислили ли сте колко ще струва на бюджета лекарствата за всички деца в България, като говорим за тези дребните? Изчислено е, разбира се, приблизително. Ние нямаме всички данни. Не мога да ви назова числото, но за да го сложим тук. Уверявам ви, има абсолютна подплата. В момента източването на здравната каса е такова, че ние, ако свием тези дупки на източването на здравната каса, ние ще можем да си разрешим и повече от това. Източването на здравната каса трябва да се премине към една реформа, която и според настоящия здравен министър, нямам основание да му вярвам, тя ще отнеме 7-8 години.
А какво да направим? Да не правим нищо. Защото ще отнеме 7-8 години ние да стоим казвам, така. Казвам, че това няма как да бъде направено за един мандат, няма всичко, начин, което предлагате. Да, затова третия стълб на нашата... Ние имаме три стълба в програмата. Едното е усъвършенстването на държавата и обществото. Това е България на гражданите. Там е всичко онова, което правилно поставят хората, които протестират. Независимо къде. Дали на улиците, дали в къщи, дали просто като се евакуират от липсата на справедливост в България и избират терминал 2. Ако ние не започнем да поправяме държавата си през усъвършенстването и през отстъпването на функции на обществото, през България ще расте, което е вторият ни стълб, включително и демографски, включително и економически, и стигнем до третия стълб, България на съгласието, ние сме загубени, госпожо Солова. И моя радикализъм е в това, че аз ви го казвам директно. Ако ние не направим това, ако не усъвършенстваме тези три посоки на нашето развитие, и не сме съпоставими с другите европейски страни, ние сме извън света. Последен въпрос, моля ви, бъдете кратка, правим връзка с следващия разговор и с следващите гости. Какви обещания в рамките на един мандат давате за увеличение, например, на заплатите, конкретно в проценти? Конкретно. Както направи Волен Сидоров. Волен Сидоров каза, ако аз дава на власт за 2 месеца, ще направя минималната работна заплата 1000 лева. Вашето обещание? Бихме могли, разбира се, да кажем, че ще бъде заплатата 1000 лева, че ще се махне валутния борд и че 1 евро ще бъде 1000 лева и други подобни екзотики. Не, аз, както виждате, не смятам, че трябва да се правят, и това е записано тук, че трябва да се правят обещания за заплати. Това не е добре. Хайде първо да си изпълним... Имате едно обещание за заплати в държавния сектор, като започнете от здравеопазване, образование и така нататък. Но дайте процент, давате ли? Не давам процент, а мога да ви кажа, че ще изпълним закона. Законът казва, че 2% трябва да се увеличават пенсиите, и то е записано в нашия закон, това е така нареченото швейцарско правило, което не се спазва. Хайде първо да си спазим закона, второ да видим, аз нямам никакъв одит, и това е моята основна претенция днес към служебното правителство, какво се случва в държавата. Да, честните избори са първа тяхна задача, но да се направи един одит на Министерство на финансите, на всяко министерство всъщност, и да се каже докъде сме стигнали, може да направи не просто програмите на партиите реални, може да направи вашите въпроси реални, госпожо Солова, ние имаме нужда от тях. Благодаря ви за това гостуване.